с една от първите ми приятелки, може би, в едно много неприятно място, дори няма да го коментирам къде се случиха нещата и нали, много набързо да се случиха, защото не знаеш какво става, много си въодушевен такова. Ами тя беше значи аз съм 05, тя е 06, една година по аз съм бил на 13, тя е била на 12. Тъй като нямах примерно възможност да си имам в къщи компютър или нещо такова да записвам песнички, пък много се кефех на... Тогава слушах Вирго в нас и имах едно верчето ми е братовчет. В тях ходихме, тяхните имаха и не такива колони, мисля, че бяха Panasonic. Там за тях да спрят купончета работи. Ако те поканят на Rap Battle, би ли се пуснал? Да, това е една от мечтите ми, брата, да участвам в Rap Battle, защото смятам, че ги разбия, честно. Ами ако си срещу секта, би ли го разбил? О, не, братле. Сектата дори няма да изляза да се пусна с него, защото наистина не мисля, че съм за там, братле. Здравейте, приятели, в днешният подкаст, който правя за първи път. Това е първи епизод. Поканил съм много интересен гост, а именно моят приятел Ванката. Остава маняци. И с него ще си говорим как се запали по музиката, долу-горе за личния му живот. И да продължаваме. Ванка, как реши да започнеш да се занимаваш с музика? Какво те запали? Брат, как реших да започна да занимавам с музика е много сложен въпрос. Защото аз не съм решавал някой такова първо сигнал да ми дойде. Реално бях на може би 10-11 години, да го кажа. И тъй като нямах примерно възможност да си имам в къщи компютър или нещо такова да записвам песнички, пък много се кефех на... Тогава слушах Вирго, обаче примерно той имаше много мазни песни, 7 стинки, брат, сещаш се? Да. Много мазна песен и примерно много се вдъхновявах от него, той ми беше нещо като си исках да правя някакви такива подобни изцепванки и да си ги кажем. Обаче нямаше как да се случи в нас и имах едно верчето ми е братовчет. В тях ходихме, тяхните имаха и не такива колони, мисля, че бяха Panasonic. Там за тях да спрят купончета работи, се пусках някакво бичи от YouTube, свързвах се такова. И почвах да спея, обаче записвах от неговия телефон от звукозапис. И го карах да ми ги праща и си ги слушах. И почнах да ги пускам на верчетата, брат, тя ми казват почвай да записваш. Доста и вече оттам нататък... Какво? Доста позната история и моето долу-горе беше така. Да, братле, и после вече, може би 10-11 клас, по-голям съм бил, нали? Почнах да бачкам и си изкарах някой лев и си купих компютър, вече там микрофон, по-такива работи и почнах да записвам вече в... преди, между другото, още преди да записвам в това момче от звукозаписа, де ти казвам, имаше едно друго маняче, той също ми е много голямо верши, той имаше компютър от тях и микрофон. Тогава приоткрихме Audacity, брат, програмката за записването. И почнахме да пеем аз и той и още един друг маняк. Обаче нещо не се получиха работите, да знам. Те се пръснаха, не искаха да се занимават, пак аз просто не мога да се откажа, защото това си ми е в кръвта, брат, това ма кеф да правя. Хубави времена бяха и аз, доколкото помня с Audacity записвах, имах някакви там... Да. Демо версии. Аз до ден днешен се записвам с Audacity, брат. То по принцип за сега, за Audacity... Тоест, за подкасти, Audacity ползват за звука като цяло. Да, важи програмката, брат. Тоест, искаш да кажеш, че да се върнем към темата. Вирго, ти мотивацията за музика? Едно време беше, сега пак се прави мазни тракове маняка, просто преди време повече се ма кефеше. Наистина повече се ма кефеше. Сега си нямам, може би се вдъхновявам много от стила на PG, брат. Примерно песните ми са много на там отива, защото може би много му са кефя. И да, той си ма кефи много. Не знам, но доколкото слушах последната ти песен, тая I'm Busy, където я бях миксмастървал, но както и да е, това е друга тема. Но ми даваш вайб на Шунака. На Шунака ти давам вайб? Да. По фула. Ами не знам, брат, той
Има малко по-различно рапиране. Да не би Аз да може си би... инспириран от него. Не мисля. Може би вкарвам малко повече пеене в рапирането, брат. И повече лирика. Да, примерно не ги мисля за много късо време, брат, си мислех текстове, 2 минути. Обаче сега си отделям по доста повече време. Примерно даже ако има нещо, се връщам и си го правя. Брат, кое ме накара, не знам, примерно никой не ми е казал да го направи или нещо такова, просто си ма кефеше само тая музика, брат. Всички слушаха някакви по-различни. Примерно и аз сега до ден днешен слушам чалга. Обаче преди не слушах, брат. Всички гърмяха Галена, Малена, такова. И аз се правих, се раздавам, примерно, като сме на парта, ама Познато. ма кефеше толкова чалгата, брат. Винаги си ма кефел повече рапа, просто. С една дума, как Да. би описал стила си? Брат, агресивен. Интересно. Наистина. Защото нямам, примерно, нито една и така регетон песен. Нещо проблем, брат, ти правиш такива песни. Обаче, просто като не можеш да го правиш, брат, няма смисъл. Да, аз виждам и чувам, имаш уникален звук. Според теб, сега да кажем след някои години, как се виждаш в музикалната сцена? Брат, как искам да се видя, мога да ти кажа. Как ще се видя, не знам. Вече съдба, какво ще се случи, ама примерно не искам да гърмя мега много. Просто искам хората да се заслушат. Брат, виж, има статистика, примерно в YouTube, колко минути, колко секунди от песента ти слушат хората. Да. Аз ги следя тия работи. Аз. А пак, брат, примерно в средата на песента може да има мега пънчовите, брат, и мега работите, или към края вече. Хората слушат примерно някакви 40-50 секунди, 1 минута, брат, ама искам просто хората да се заслушват, да си помислят човека колко време му е отнело това нещо и ако не ги кефи, те не начи просто да... Реално погледнато... Искам, брат, да се оценяват работите. Нали знаеш, че то зависи от хората. В смисъл, зависи как ги грабне. Това е най-важното, по принцип. Да. Всичко, да. По принцип, първоначалното, нали, е най-важно как им влизаш, обаче много от песните ми, аз лично от моите брат, примерно към средата вече почва да са много по-добре. Ако в началото ги грабни и продължи да има интересна лирика, някой, да кажем 50% от хората ще я слушат и до края. Със сигурност. Да, брат, вече се зависи от човека, ама това ти казвам, че просто искам хората да си помислят малко за... Не е така, примерно, брат. Никога не съм го правил за ташака и никога няма да го правя за ташака, примерно да кача някаква песен и те за 2-3 минути. Не, брат, искам всичко да е точно като цяло. Доколкото помня, ти не знам дали си слушал моя песен, имах една песен на Прахия за ташака Съкчето, която мега ташака, брат, беше, ама избухна. Да, има и такива, брат, ама като се замислиш после тази песен, примерно аудиторията, от която се слуша, какви мазни олигофрени са, защото ти знаеш, че примерно тази песен се е направила базик, братле. Да. И примерно ти не гръмваш заради нещо съществено, ми заради някакви олигофрени. В България, като гледаме простотията, става известна така или иначе. Не виждам какво друго може да стане известно. Реално. Не, има се... не знам, то си има някакви крайности. Примерно, виж сега има простотия. Вече, примерно, гледам сега и маняци в ТикТока. Пържени пуканки ли са, какви са? Брат, какъв маняк трябва да се, за да го слушаш това нещо, брат? Не знам, просто... те, примерно, един път да го пуснеш на някой приятел, виж, брат, се смее тяло, ама, примерно, да... Но, не знам, не са кефа на такива. Това са трол рапъри, хубаво е да има и такива, по принцип, като цяло. Да, по принцип да, ама виж сега, смешна е такава песен, примерно, която да не е по този начин направена. Примерно някой маняк може да направи дис за някой, който пак е така да е забавен, брат, обаче пак ще има много лирика вътре. Разбираш, пак тия пеят някакви луди работи. Аз не мога да кажа много за маняците, тъй като не ги познавам и няма как да си изградя лично мнение. Това на първа оценка, което го виждам, до някъде ме радва, до някъде е странно. Получава им се на маняците, не знае но как. Да, пак е добре, че е нещо различно, защото... Сега,
Примерно сега няма други такива маняци. Не мога да кажа лоша дума за тях, тъй като те не са казали за мене на база данни, така да го нарека. Но до това, колкото мога да спойлна, е, че подготвяме общ трак заедно, който ще излезе не знам кога. Сериозно ли? Напълно съм сериозен. Еми не, брат, аз си казвам искреното мнение, в смисъл без значение. Ето и аз. Може пък да е нещо по-различно, знам ли? Успех, брат. Ами, пробвам са там някакви неща. И също това, което знам, доколкото е вярно от някои източници, единият е доказан рапър, доста хора го знаят, има собствен канал, но просто се е дегизирал и са и Брат, на някой ми... Докарваме на някой, разбираш, че точно в този момент не мога да се сетя на кой, че тъй като ми беше излязъл в TikTok и се замислих, че ми докарваш на някой, но не мога да се сетя на кой, бе, брат, наистина на някой. Да, и на мен. Гърмежен рапър. Доколкото знам, единия не е бил рапър, другия е някакъв рапър от много години, знаели са го хората, но просто сега решил да почне друг стил явно, дегизирал се, променил се, развил му се гласа, не им представате, доколкото източници това знам като цяло. Иначе... Да, анонимно, брат, повечето маняци гледам, че наистина и по този начин гръмват. Взимат го от МБТ по някакъв начин, да са анонимни, брат. Примерно, след, не знам доколко, обаче, мисля, че след МБТ излезе Born Paid, нали? Доколкото аз помня, мисля, че първи Born Paid беше и след това МБТ. Така ли? Ами, защото, примерно, и той е с маска, не помня кой друг. S1, не знам точно как се произнася, S1, да, дето пее с донора, също е с маска. Те са някакви анонимни, повечето не се показват. Другия ми въпрос към тебе е, какво те вдъхновява най-много за текстовете? Ами, брат, зависи от ситуацията. Примерно, каква ще е песента. Примерно, имало е моменти в живота ми, които не са били много лесни и примерно имам какво да кажа наистина в някакви такива по-емоционални тракове. Примерно имаме много случки такива деца, много фън, много преживявания имаме са вери, дето пак мога да ги сложа в тракове. Имаме такива примерно скорошни случки, брата, заебал съм хора, дето са били много за мен и примерно мога да направя и така емоционална песен, ма няма. Чухме от любовна, примерно да кажем. Чухме от песента ти Лъжи, която ще има долу линк в описанието, там го споменаваш, ако не се лъжа. Или беше от I'm Много Busy. възможно, да. Всяка една има някаква така фраза. Следващия ми въпрос е, има ли моменти, в които музата ти просто не идва? Винаги, брат, има такива моменти. По повечето начин, много по-редки са моментите, в които имам муза, брат. Повечето пъти нямам абсолютно никаква. Примерно сядам и тръгвам да го правя, обаче то като нямаш муза и абсолютно нищо не се получава. Музата, да. Какви теми искаш да изразиш с музиката си, чрез теб? Какво би пяло според теб? Впоследствие. Ами, актуални теми, брат, тут най-актуалната тема, която аз си изразявам в песните, е реално живота в момента, брат. То е и предателство. Нещо, за което най-много неща може да кажеш, брат, защото буквално всеки човек е преминал през тя работа, защото просто хората в момента не стават наистина. Повечето хора не стават и то... То не... Просто така или иначе, като се замислиш, всяка една песен има нещо такова за предателство, нож гърба, двулични лица и такива работи. Или пък улицата ме научи как да бъда закон. Да, точно. България сме така. То, даже точно. Повече проценти от българите сме вече станали някакви жестоки, злобни, бате. Доколкото аз... Брат... Или зависи от хората? Ами... Наистина, не знам, брат, зависи от човека какво е преживял според мен, защото ти един човек е така, не е много тъпо да го съдиш без да знаеш през кого е минал, брат. Да. Примерно е така, ако е злобен, мобен, само той се знае какво му е, брат, всеки се знае какво му е. Това ми напомня на едно нещо, само като знам какво ми е, никой друг не знае какво ми е божинката. По принцип има и правилно в това тъпо изказване. Да. Та,
Следващия ми въпрос е: каква ти е най-голямата цел в музиката? Ами брат, точно това ти казвам, най-голямата ми цел е да се оценява това, което прави, да виждам, че се оценява това, Да което достига до хората, да оставиш отпечатък. прави. Ами да, така или иначе да Следа се. съзнам. Всеки това иска, брат. Добре. Когато не правиш музика, с какво се занимаваш? Брат, това е много труден въпрос, защото аз буквално каквото и да правя, само за това си мисля и винаги го има в ежедневието ми, ама брат, аз живея в едно село близо до град Сливен, Жеравна, архитектурен резерват. Бил съм в Жеравна. Мястото е топ, братле, просто е за почивка най-добре. Примерно, ако живееш тук, няма много какво да се прави. Няма и работа. Има 200, да, и работа няма. Има 200 човека население, брат. Примерно преди имало повече, ама хората повечето са възрастни, нали знаеш какво ги следва и Да. така се случват нещата и като цяло няма много какво да се прави на село. Работа, ако нещо се търсиш, трябва да е в Сливен, примерно, или в някой град. Разбира. Тук няма какво да се бачка. Откакто почна да правиш музика, животът ти променил ли се или е същия? Ами, променил се е, брат, наистина се е променил. С какво? Примерно, преди да почнеш да занимаваш с такива работи, примерно да почнеш да занимаваш с нещо сериозно в живота си. Това е първото сериозно нещо, с което съм започнал да занимавам. Примерно някой може да го погледне от така гледна точка и си каже, той е празняр, аз мога да запиша, нали, примерно и те песен да тако. Не, брат, наистина си е нещо сериозно, с което да занимаваме, е първото, нали, ти казвам нещо сериозно, с което съм започнал да занимавам и просто ти знаеш, брат, ти знаеш как стоят нещата. Да. То и аз като започнах... Не е нещо... То и аз когато започнах в 2014 реално погледът беше на ташак, но факта беше мега скандален, защото аз като правих песни не разлиствах през тетрадката, брат, и това се чуваше. Аз записах с един телефон и от друг телефон пусках на едни колони студини, къде имах на времето. Не помня доколкото беше марката, някой там китайски. Пусках и записвах песен, брат. Реално погледнато почти на твоите истории. Искаш да кажеш, че си чел, от смисъл писал си текстовете на тетрадка? Да, и съм записал на клип, докато разлисвам и пея. Смисъл, не знам дали твоята е подобна история, отколкото моята. Значи на тетрадка да си пиша текст се е случило примерно тук скоро. Обаче, като започна да занимавам с това, по никакъв начин не си записвах текстове. Всичко си го правих на фри, защото примерно ако знам да седна да пиша текст, трябва да го направя и да го запиша на трака и да се качи. Пак тогава нямаш как да се случат нещата, затова всичко се случваш на фристайл, брат. Имаше ли авери, които като почна музика са се отделили от тебе и са те хейтили, или си добил нови приятелства? Ами, брат, да се отделят авери, не, заради това то няма за какво, в смисъл всеки се знае, обаче примерно имало много хора, които са казвали, че няма как да стане филма и просто да не се занимавам с глупости, че това е загуба на време или че при всеки е имало такива хора, обаче нови запознанства, брат, много, мега много. Примерно ти знаеш, друго авери, че почва да занимава с това, стават с много близки. Намираш някакъв рандом маняк и така в социалните мрежи, с кефата пишеш му, почва ти да си такова, стават си аверчета, брат, и Да. това вас свързва. Това мога да го потвърдя, където един мой приятел, Нимака, ние го знаем, той ме запозна с тебе. Реално погледнато. Много поздрав за Нимака, много ми е близо това маняче, брат. Значи не го познавам него лично и така, примерно да сме се виждали, обаче ми е много близо, защото много ма кефи по какъв начин ги прави нещата, братле. Той преди правеше музика, за сега е спрял, но искам да се върне, нека гледа този подкаст. Така че ти какво би му казал на него? Ако... Брат, аз съм му казал и съм му да не спира да занимава с това нещо, защото то му е в кръвта, брат. Той влиза като все едно е рапирал от 20 години. Като се е родил е почнал да рапира, брат. Ти лут ли се? Как му да заебеше и така?
Ма слушай, той не го е заебал по никакъв начин. Това няма как да избягаш от него, брат, повярвай ми. Той пак ще почне да занимава с това. О, дай Боже, със сигурност. Може да си има някаква причина, брат. И аз в момента не мога да записвам микрофона ми с щупе го там ви, братле. Реално погледнато, тебе какви жанрове те оформят като артист? И какви би правил Ами, за брат, напред? Винаги трап. Агресивен трап, брат. Би ли разчупил леда, да кажем, да излезеш от зоната на комфорт, нещо различно? За, да кажем, Не, някоя брат. част от този Не трап. мога. Тоест, не би Няма направил как да се регетон. случи, брат. Не. Честно, Интересно. казвам го, брат. Просто няма как да се случи. Примерно някакво Нито пак чалга. мелодичен трап, да кажем нещо в стил Вирго, с аутотюн. Ами не, виж, може би където някои песни, които пак са и така, като моите агресивен трап, могат да са пипнат, да им се сложи тук там някъде аутитюнче, защото примерно аз нали така някъде не рапирам и да спирам и така да има някакви разбираш ли, Да. понякога си пея се едно. Тъй, че да, може би някакво по-такова мелодично има как. Мислил ли си за музикални уроци, нещо да се запишеш, да има и припявания на някой трап? Не мисля, брат. Единственото нещо, на което съм искал да присъствам подобно такова е някакъв рап батъл, брат, не е така на сцена. Значи да очакваме, ако трапа се разви, да очакваме в картела, може би. Живот О, не. Ами, надявам се, може да стане, знаеш. Сега, не че се Ама хваля. не мисля. Мене ма следват в Инстаграм, не че се хваля. Но Тебе, кой не те следва в Инстаграм? надявам се, дай Боже и тебе да те последват, да те забележат. Защото Милиони, Сцената братле, ние се следваме. сцената има нужда от нови артисти за България, Така е. че малко запустяло изглежда. Лично мое Така е. мнение. Не, че запустяло, просто ни изкачат нови маняци. Той скачат, ама са трудно да се намерят като цяло. В момента, братле, от тези изгряващи се звезди, въпреки че според мен вече изгря, Донора, слушал ли си го, доктор Донор? Слушал съм го, много е добър. Много ми важи, брат. Щяхме да правим фит едно време с него, още като имаше само една песен на... Въй, братле, каква беше песента, Имаше гърмеш в тиктока много, Имаше, която и да е. Да, както и да е, брат, имаше само една песен, щяхме да правим фит, обаче нищо не се случиха нещата и сигурно вече даже не знае, че съществува. Не знам, що обаче много те виждам на дует с 3 артиста. Първия го казах, с който сравнявам, беше Шунака. Втория, с който те чуваме Гоцата Кангал. И третия, с който според мен може би се пасваше Ине, който доста нашумя напоследък. И яко го раздава маняка. Ине си ми важи. Ине, На Ине си тренирам, брат. Мой брат, жив и здрав да си. Чуваме се. Да, наистина, брат. Голям е, брат, голям е. Аз си писах с него и Голям е. станахме аверчета, че може някой ден да се измисли нещо. Честно, брат, и аз съм опращал мой трак на него и наистина маняка отговаря с такова, подкрепя се. Да, пиче, не като другите. Пиче, да. Следващият ми въпрос. Всички знаем, че музиката е част от живота ти като цяло. Но с какво друго се занимаваш? Освен музика. Ами, брат, доста места работни минах, честно казвам, за някакво много късо време. Имах си... ще кажа, имах си приятелка, с която отидахме да работим на морето двамата и обаче не се получиха нещата, първо в Приморско изобщо се получиха нещата, се махнахме там, после в Несебър обиколил съм, брат, 1500 места работни и почти никъде не се получиха нещата. И сега в момента лично изкарвам книжката и заради това не съм на работа и в момента в който я изкарам ще търся някаква работа, най-вероятно в някой от градовете, със сигурност няма как да е тук просто. Ако не се занимаваш с музика, с какво щеше да се занимаваш? Ако не се занимавах с музика, с какво ще да занимавам? Интересно, брат, мисля, че барман
барман ми е много в кръвта, брат. Защото в Приморско, де ти казвам, бях барман и направо се чувствах се едно съм барман 30 години, честно ти казвам. Наливам си такова, въртя си бутилките, ало давам на хората, кефет не са. Може би ще аз съм барман или диджей. Имаш Честно. визията на диджей, прическата на барман, може да измислиш нещо. Може и да си и трети, реално погледнато. Представяш ли си се едно? Да. Аз как си те представям като цял брат, как въртиш чаши си, докато рапираш и в същото време с ръката диджействаш. Сцената. То, брате, те Примерно. могат да съчетават нещата, дори да не ги пее време, но като цяло може да си барман и да правиш песни и да... Имаш ли други хобита, освен музиката, които те разтоварват? Да, брат. Тренирането наистина ме разтоварва, да, дори повече, смея да кажа, че повече от музиката ме разтоварва, братле. Значи, примерно през деня, ако ми се е случило или през предния ден са ми се случили някакви много гадни неща, просто в момента, в който започна да тренирам, братле, и забравям за всичко и наистина след това се чувствам много по-добре. Наистина ми е хоби, брат, много обичам да се движа, да не такова, да не стоя на едно място, да тренирам. Просто не съм такъв човек да седи на едно място някакъв празен. Хубаво е човек да има движение, защото така кръвта се стимулира в цялото. Брат, аз бях, значи, интересен факт за мен е, брат, че аз бях 80 кг преди 2 години, може би, братле. Значи, наистина не се чувствах добре в тялото си, много голям дебелак, братле, не се бъзикам. Доста масивен маняк. И просто един ден реших да започна да тренирам, братле, и то това се оказа, че ми е мега много макив, братле, просто не мога да се откажа това нещо и свалих 20 кг, братле. Започнах да се храня здравословно изобщо. За 2 години, братле. Значи за една година свалих 10, за другата година още 10. Че добре. И с какви храни почна да И се просто поддържаш? изобщо нямам такива... С какво? С какви храни? Да. Ами, брат, буквално нямам всякакви такива junk food, примерно дори нямам дюнери, хамбургери и всякакви такива работи, дето хората ги обожават и аз ги обожавам, просто наистина мисля, че е излишно, защото повечето работи не са храна, братле. Реално, за да си в добра форма, братле, най-важното е да ядеш истинска храна, брат. Истинска, не примерно някакви чипсови работи, днеска да си ял се едно да отбиеш номера, брат. Не ядеш истинска храна, месо, плодове, зеленчуци, брат, и се чувстваш много по-добре, дори не само физически, но и психически ти влияе това нещо. Да. То, нали, има една поговорка, спорта, тренировката като цяло, изгражда дисциплина и човека. До неговото развитие. Така е, братле. Как балансираш личния живот с музикалната ти кариера? Ами, брат, много лесно, защото, нали така, в момента няма много такива задължения. И примерно се случва много рядко да имам някакви такива по-сериозни задължения. Имам доста свободно време, обаче то пак всичко идва до по-предния въпрос, братле, музата. Да. Просто въпросът е, че наистина много често нямам муза. Примерно, трябва да запиша, от много време не е излизала песен, нещо трябва да се случи, брата, канала, вече, нали, нищо не се случва. Обаче няма муза, брат. Не съм намерил нещо, което да по някакъв начин да ми дава тая муза, брат, която се нуждая, когато пожелая. Понякога, Ванка, аз да ти кажа, мое мнение е по-добре да не качаш примерно месец, за да можеш да натрупаш музата, която ти трябва, за да можеш да направиш песента, която може би ще е качествена. Това, което се опитвам да ти кажа е, че т.е. не е важно бройката, а качеството. Може да е на месец, Да, но така е. важно да е качеството. Много си прав, братле, много си прав, обаче, примерно, има възможност да качеш тракове един с друг, дето всеки е много добре. Да, по принцип има и такива извънредности, така да го нарека. Та, иначе, знаем, че понякога да си артист е много време и усилия. Как успяваш да намериш време за живота си и музиката? Как ги съчетаваш двете? Намирам си, брат. То затова не трябва да търсиш време. Просто, примерно, заебаваш някакви работи, ако се наложи. По един Трябва да час. ще го правиш, защото щом... Да.
един час е напълно достатъчен като цяло, братле, да се Един-два часа слушаш нещата музика, и да... следващи ти личен живот. Личен план. Да, да. Случва се понякога наистина и да изаебеш някакви такива по-важни работи заради това. И примерно после дори да не се получи, ама няма значение. И такива работи не трябва да те барят, братле. То даже и са и мотивация тия работи да продължаваш още по-добре да се правиш. Трябва да си буташ каквото и да става, мамка му, в този свят. Трябва да се драпа. Винаги. Точно, да. Всеки ден. Да. Дори Каквото и да е. аз да ти кажа мое мнение, имам песни, които без муза съм ги направил. Просто пускам и си казвам, трябва да го направя и се пускам на фристайл и мега откачените стават. Да. Има и Ами такива да, повечето мои песни в канала са и такива, братле, които са без муза. Примерно е тая с много муза. С много енергия, братле, направена. I'm busy, брат, наистина. Просто тогава го почувствах, наистина. Ясно. Много го почувствах. Как се справиш с натиска на социалните мрежи? Има ли натиск? Не, брат, като цяло при мен още няма такива работи, натиск в социални. Имаше, значи, 5 шота, не знам дали си я слушал, не 6 шота с снимака, 5 шота. а 5 шота. Слушал съм. Гръмна много в Котел, където аз слушах, защото бях още на училище 12 клас и маняците я слушаха и я знаеха. Обаче имаше и хейтърчета зад някакви фейк профили, които ми пишеха някакви много странни коментари, че копирам Митрев, че се опитвам да бъда като него или някакво такова. Абе, не ти ли се е случило примерно да слушаш някаква песен и след това да направиш ти песен след някакво време и после, дори без да осъзнаеш, да има нещо подобно като песента, от която си слушал. Брат, това не е копиране, това е вдъхновение, ти се вдъхновяваш от някакво нещо и започваш така, се случват повечето неща, брат. В смисъл, не мисля, че е копиране. Песни са инспирирани по този начин от някои там неща. Даже наскоро слушах Митрев и викам, вдъхнових се и викам, я ще направя песен в подобен стил. Ами да, брат. Или за фразата, те точно заради това ми казаха, че го копирам заради Атеш. Брат, това дори преди да го използвам Митрев, винаги си е имал тая дума в Бургас, разбираш, аз не съм от Бургаса, знам за това нещо. Гоцата, знаеш ли колко стара песен има, която се казва Атеш, братле? Това не е дума, която Митрев е измислил. Дори да е измислил той, братле, няма значение, ти не го копираш. Си едно мазна да копираш Димо. Да, доколкото аз помня думата Атеш е турска и звучи нещо за махалата и по принцип, да. Не, Атеш, знаеш какво значи между другото? Огън, братле. Атеш означава огън. Аз бях в Турция на завършването ми в 12 клас и гледам само пише на една табела Атеш маркет. Викам, влизам да си купувам Митрев. Братле, вътре само запалки, разбираш ли? Викам, там не може да се разберем с маняка, защото аз нали български, той турски, обаче се разбрахме, Атеш означава за такова огън. Как изкара ученическите си години? Като цяло. Ей, тук, брат, много ще ме забъркаш. Ами, братле, ще почна да ти говоря, като влязах в гимназията, защото те предните години са празни. Значи, от първо до четвърти клас, някакво такова детско, като се случваше, че вече като влязахме в гимназията, малко по-различни нещата. Значи, 5 и 6 клас, може би си бях, смея да кажа, отличник, брат. Обаче в 7-8 клас вече почнахме малко по-различни неща да се случват, брата. Знаеш, че на един тинейджър. Брат, не да съм бягал часовете, аз буквално, защото живея в Жеравна, а уча в Котел, той е на 16 км. Аз се качвах сутринта в автобуса, отивах до Котел, където е училището ми, и не ходих на училище, а целият ден, който трябва да прекарам часове, аз го прекарвах с Авери в парка, в Котел, такова, на пейките и си павкам и си говорим някакви празни работи, старвахме много брати и после на матурите в 12 клас ма сказаха. Това ми напомня на моите истории през години, къде аз изобщо не влезах и после на матурата ги взимах с тройка. 3-11. То, братле, с четворка едната, другата ма сказаха, може би поради лични причини, може би и аз не съм се справил, не знам, няма да го коментирам. Това тя госпожата, ако гледа, ние обичам. Колко гаджета си има през живота си?
Брат, не знам, не мога да ги преброя, ама единствената връзка, която, значи те са много, обаче единствената връзка, брат, която съм имал, дори не беше толкова време, дори нямаше, мисля, че беше една година. И аз смятам за истинска връзка, защото наистина бяха нещата, просто още си го чувствам момичето и още се обичам, скоро се разделихме. И мога да смея да кажа, че само една връзка съм имал, брат, която си е важила наистина. Какво мислиш за днешните момичета и днешните връзки? Брат, значи да си намериш свясно момиче в момента, в това време е почти невъзможно. Дори е невъзможно, братле. Честно ти казвам. Значи не знам какво се случва, не казвам само за момичетата, казвам за момичетата, аз ги гледам. Те, примерно, които са 07, 08, 09, 010 ли са, не знам вече там наборите. Много зле, брат. Брат, защо е, брат? Трагично е, те повечето изглеждат на 25-та, когато станат на... Чакай, те са... Колко годишни трябва да са? 15-16, изглеждат на 25, брат. Да, аз реално скоро се замислих, брат, че те не са толкова малки, 15-16 годишни, аз вече съм по-голям от тях, обаче не мога просто да водя, значи няма как да съм връзка с такова момиче, защото аз просто не мога да водя нормален разговор с такова същество, брат. Те не са, няма човешки чувства и човешки отношения, брат. Нормално, те са някакви, имам чувство, че са разбити от живота, все едно цял живот са им се случвали някакви отвратителни неща и те просто не са хора. А пък те просто са някакви странни, всичките, не знам. По принцип няма как да водиш нормален разговор, като мозъка и не е развит, в смисъл. Така е, може би, брат, всичко е и до възпитанието като цяло. Зависи от родителите. Има такива деца нахакани, отракани, на 15-14 изглеждат на 25 човека, когато станат на 25 ще изглеждат на 50. Не знам, брат, болна тема ми е като цяло това, защото е много тъпо то за всеки човек е тъпо, брат, наистина. Това, което се случва в момента. В днешно време генната модификация доста се е объркала при смесване на клетките, ако трябва да съм честен. Много, направо съм благодарен на Господ, че не съм част от това нещо. Сега. Много съм над нещата. Всички знаем за моите неща, но нека не ги коментираме, това е минало преди 6 години. Така както и да е. Да. Случайно, ако изпаднеш в някакво такова, как би реагирал? В такава ситуация? Примерно. Ами, брат, не знам как бих реагирал, защото примерно това момиче, ако го е искала това нещо, брат, тя сама си е виновна. Като цяло аз съм за възпитанието на родителите, защото тя ако го иска и родителите не знаят за това, в смисъл те са пропуснали години с възпитанието до някъде. Зависи, брат, на колко е било това момиче? Моите ли? Да. Зависи на колко. В смисъл, аз го казах в подкаста Айляк. Не знам дали си го гледал. Ами да, брат, вече там зависи, обаче ако е по-голяма не зависи, защото той има някаква определена възраст, която вече родителите са свършили работата. Се налага да играчката си, брат, да се усъвършенстваш като човек и вече оттам нататък ти трябва да ги действаш тези неща. Родителите са до едно време, те не са за цял живот, брат. Да. Ама малко е кофти, когато тя е станала пълнолетна и се изтървали годините, когато е трябвало. Да. Затова точно вече като ним се занимава след времето, те или иначе ще им се разделят пътищата, обаче като се заел да имаш дете, гледай си го. А какво мислиш за OnlyFans? Брат, много тъпо. Наистина. Това е най-празното нещо. Защо те са против, хората са против чикиджиите, педофилите, такива маняци, пък е фул с такива социалки, брат, да влизаш и да си правиш ножки на някакви манячки, да ги караш да... значи болни мозъци влизат да дават пари на болни мозъци, брат. Да. Поне са си една общност, брат, там и си действат. Най-хубавото е, че не го налагат в смисъл децата и те да го почват смисъл. Това се опитам да обясня, ама не мога. Да, ами брат, повечето вече мисля, че доста се мотивират защото примерно някакви лесни пари си едно за
цак снимчица, това онова, пари. Ами, замисли се после, примерно, как биха реагирали родителите ти, ако разбират, че го правиш това нещо, или ти как се чувстваш след като те реагират? О, брат, аз ако имам дъщеря и започне OnlyFans, директно я отписвам от моя дъщеря, хваща ми багажа и да напуска къща. Брат, няма ако, просто братле, възпитание както се трябва и всичко ще е точно. Бой. Ако не стане с разговори, бой. Ами, да, всеки се знае вече. Въпреки, че не всичко се решава с бой в този свят. Но ако си прекалено малум, ако е прекалено малумна, може да мине и без бой, и без разговори, просто в една лудница и да се лекува. Ами, брат, бият са, според мен, на хората, които нямат достатъчно думи в речника, защото, нали знаеш, брат, с разговор се случват нещата, според мен. Аз в живота си нямам и такива сблъсъци, някакви да съм се бил с някакви маняци, примерно да сме задирали, случва се един-два пъти, ама повечето неща с разговор се случват. Брат, си винаги почти от срещния си тръгва, защото мога да го скрия, брат, с думи. Зависи как функционира мозъка на човека, по принцип. Да, точно. Това пак идва от възпитанието, брат. Да. Влизал ли си в районно? Ами... Да, влизал съм, ама... За какво са не съм спал в районно. За какво са? Ами, брат, дърпали са за разни работи, ама не съм спал в районно, нито пък да съм лежал примерно 24 часа или някакво такова късо време, обаче се случвали някакви работи, дето не смятам да ги коментирам, обаче да, имал съм някакви такива сблъсъци с полицаите. На колко години ти беше първото сефтие? На колко години беше сефтието? Да. Ами... на 13 години, братле. Даже мога да кажа в Сливен, братле, в града, който ти казах, че е, нали, по-големия, близко тук до Жеран. Да. С една от първите ми приятелки, може би, в едно много неприятно място, дори няма да го коментирам къде се случиха нещата и, нали, много набързо се случиха, защото не знаеш какво става, много си въодушевен, такова. На колко беше? Ами тя беше, значи аз съм на 5, тя е на 6, една година по аз съм бил на 13, тя е била на 12. Как стана цялата работа? Ти викаш, ай давай, тук набързо. Ами да, то тогава като си по-малък те се случват нещата, няма изобщо някакво привличане, любов, такова, ами направо дай да действам и да става който става. Ама, цели предложи или тя на теб? Ами, то нещата първо се случваха на чат, нали, примерно разбирали сме се да се случи това нещо, обаче вече в, нали, момента, в който преди да се случат нещата, аз предложих направо и казах дай да отивам и да действам, защото примерно аз отивах заради нея в Сливен, братле. Аз си живея тук, фащах се автобуса и доста седмици съм го правил и не се случваха нещата. И викам, явно трябва да й кажа и... Да, и викам, трябва да й кажа. Брат, за такива работи, иначе винаги. Примерно момичето, с което ти казах, че още ми е на сърце, дето скоро се разделихме. Аз пак ходех, тя беше дори доста надалеч, братле, от моето село и пак ходех при баща ми и карал съм ходил с автобусите при нея. После някои разбрали се или никой не е разбрал тая история? За сефтието, бе? Да, имаш ли хора, които реагираха по някакъв страна? Брата, ние от никой не сме крили. Сега тя не знам дали е крила от някой, обаче аз на моите сявери направо им казах, аз малко пишлеме какво да крия. Кефя се, че се е случило, им казвам, пък те повечето още не бяха, разбираш. Вика, то пак лъжиш. Да, имаше и такива маняци, които още до ден днешен, примерно, защото историята е малко потресаваща, до ден днешен ми повтаря, че съм ги излагал. Обаче не. Въпросът е, тя как се нави, харесваш ли те? О, да, тя ме обичаше, брат. Аз се харесва. Беше ли хубава поне? Не, брат в лице беше демон. Обаче аз тогава не мисля, че съм гледал как изглежда, брат. Аз просто искам да се случат нещата. Викаш, кот стади на шляпа и... Да. След това, какво се случи след някакво време? Оставихте се, след някакво време вече да, то аз никога не съм я обичал, брат. Сега малко тъпо да го кажа, ама бил съм малък. Просто не съм чувствал така нещата. Иначе съм много съвършенстван от към тия работи, няма какво остане. Обаче тогава просто вече се остави, защото и без той сме на разстояние, брат, и нямаш как да се случват нещата. Сега не знам какво се случва с нея.
доколкото разбирам от твоите приказки, по начина, който ми го разказвам, ми иде да си направя извода, че е била просто лесна за годините си. Да, със сигурност. Братле, аз докато бях с нея, тя ходеше с едно момче и с мен едновременно, обаче аз разбрах и никога не съм бил мишок да си премълча при живота си, дори като малък. И отидах където живее и той. Моето авериче ми каза където е от Сливен, ми каза къде живее. И така на терасата си, аз съм отдолу на пътя и му звъня. Той излиза на терасата, мишока не излиза долу. Седи на терасата и аз се опитвам да се кача по терасата, искам да ходя да го задирам. Те ме дърпат, приятелката ми, това момче, не дей, братле, работи. Тъй, че брат беше си лесна, наистина, много хора минаваха през нея, докато и аз. Така, ако случайно гледа този подкаст, нищо лично към тебе. Ако случайно го намери. Като цял да, нямам против, ако искаш, може да вием. Живи и здрави да са. Да. Тогава не си мислил, че най-добрият разговор, вместо да го биеш, е просто да му кажеш. Не, тогава не съм мислил така. Брат, наистина, като малък, просто, нали така, още не съм бил усъвършенстван от към тия работи. Не съм ги чувствал тези нещата. Първо сигнално се случва всичко, брате. Нервен съм, но ще го прибия. Трябвало си иначе. Не знам колко е трябвало, просто те съм мислил като малък. А после не си ли го виждал някъде, не си ли го барнал? Да. Между другото, да. Много добър въпрос, защото скоро го видях. Обаче, брат, то вече сме големи хора, разбираш ли, той е завършил, аз съм завършил, ние сме маняци, изобщо не интересува, дори нямаме общо стая, тя примерно нищо не става от нея, пък от нас вече нещо става и се забиваме с маняка, какво става, бро, как се работи, той тренира джудо даже, ама пак мога го изсипе, не е проблем. Обаче сме се авери, разбираш ли. Мега чил маняк, викаш. Да, мега чил маняк. Примерно, сега ще задам пак въпрос към музиката. Би ли накарал или, да кажем, твои приятели да участват в музикален клип? Биха ли са навили? Брат, много пъти съм карал всичките ми приятели, знаеш какви планове са изграждали. Те ми говорят как ще взимаме кучета, коли, работи, ще спираме такова, ще му треем, ще правим някакъв клип. Обаче абсолютно никога не се случваха нещата. Просто те са несериозни. Момчета нищо лично. Обаче стига, не го направихме, признайте се. И при мен И винаги съм ги молил, братле. Мацките не съм ги молил, защото там други луди работи. Обаче, наистина искам, брат, да го направи. Казвам ви, момчета, защото знам, че гледате, трябва да го направим. Ами по принцип, мацките много трудно се навият, освен ако не им бутнеш някой лев или не им удариш една топла, нали, се сещаш. Да, така е. Зависи от размера, защото както знаем, размера има значение. Не зависи, ние сме големи. Да, големи маняци. Били, до колко години смяташ да се занимаваш с музика? Докато не съм на такава възраст, в която вече не мога, брат, да говоря, разбираш ли? Защото дори като дартак, братле, ще правя мазните тракове, обещавам ви. Честно, братле, ще съм на някой яхтичка, такъв дърт с халата, братле. С тебе, с бяла коса вече побелява и още ще пея, честно ти казвам. Няма да откажа. Не знам дали се забелязал, но има в тубата двама маняка, възрастни, дядовци, правят, те са немци, ако не се лъжа, правят дрил рап. Много сериозно са ме надъхвали тия дартаци, брат, честно. Много гърмят. Къв дрил те направо влизат на всякакъв стил, брат. Все едно черния Еминем на 80. Да. Страхите от старост. Да, това е единственото нещо, от което се страхувам, братле, защото, нали така, не обичам да седя на едно място, не обичам да искам много гърмежен живот, брат, и това е единственото нещо, от което се притеснявам. Като стария, дали ще мога да, защото, нали знаеш, в момента малко по-различно се стоят нещата. Или как няма най-вероятно да, или как ще изглеждам, то е ясно, че всички няма да изглеждаме прекрасно, брат, ама да, бръчки работи. Аз не мисля, че те е страх само от това. Мисля, че те е страх и от смъртта. Не, брат, от смъртта като цяло не ме е страх наистина. Примерно, нямало ли си такива мисли?
Ох, сега ако умра, какво ще стане? Братле. Таке. Слушай, имал съм, братле, защото искам да ти кажа, в Турция, когато ходиха на завършването ми 12 клас, в една дискотека влязахме с моя верчета и имаше едни момичета, брат, и ние се забъркахме с тях и нещо ми сложиха в чашката обаче. Нищо не сме правили с тях, наистина. Обаче ми сложиха нещо в чашката и нещо ми се случи. Паднах в тоалетната, братле, и бях буден, обаче леко такова като припадък и си мислех тогава. Бай сега ще умра в чуждата държава, примерно много тъпо, поне да съм си в България, нямаме толкова тъпо ми в чуждата държава. И ми откраднаха тогава и 4000 лири, братле, от портмонето. Те са го направили с такава цел тия момичета в дискотеката. Да ми сложат нещо в чашката, да падна, да ми вземат портмонето, да вземат парите и да ми го върнат. И вече аз събудих се сутринта вече на другия ден, братле, в хотела. Прибрали само с такси моите приятели, няма проблем. Евала на В хотела приятелите се ти. събудих. Да, евала на маняците. И нямаше ги парите, обаче да, тогава наистина изпитах страх. А това колко пари са в български? 4000 Ами, лева. брат, значи... Аз... Ами, брат, 1000 лева. 400... Не. Не са 1000 лева. Значи 500 лева, братле, са 800 лева. Значи това са били 300 лева. В смисъл не кой знае какво, но пак е нещо. 200 лева някакви такива, ама да, брате, Миша. пак не бяха малко пари, защото там примерно с 4000 лири си бос, братле. Може да купиш доста неща. Какво са ти сложили в дискотеката, бе, брат? Някой кока, дрога, хероин. Не, кока няма да не действа. Няма, не знам какво беше, брат, ама... Със Не знам сигурност е какво беше, било ама- нещо наркотично вещество, защото ако беше и отрова до сега да си покясал. Някакъв такъв опият, да, паднах си, братле. Те смисляха, че се базикам, че ги лъжа. После ми викат, ти базикаш ли са работи, пък аз не съм се базикал, брат. Наистина, просто измих се лицето в тоалетната, защото усетих, че не ми е добре. И само ставам и погледам един авер, той е от съседния клас, те са с нас в Турция, го поглеждам такъв и бам, братле, и падам по очи на почките. И не мога да стана, не мога да помръдна, братле, Как не разбираш, си не мога разбил нищо да направя. лицето в земята, бе? Ударих се тук, брат. Доста подобрях. Какво мислиш за прическата, която си направил бъскът? Мега фешън. Брат, аз си я правя постоянно, обаче този път не важи нещо. Що бе, добре? Предните път си беше по-добре. Ами На добре, да. На сутринта, като се събуди, с какви мисли беше? Как реагира в хотела? Как се чувстваш? Ами, чудих се, аз се чудих. Ами, чудих се какво става, защото то първоначално, като се будиш, още не се сещаш веднага, ако се случило, ми се събуждаш само гледаш, че си на различно място, както си бил в дискотеката, пък то са ме налези колко часа. И си викам, вой, какво става? И тогава вече дойдоха всички и ми разказаха какво се е случило. И аз гледах клипове, дет съм снимал там в дискотеката, сега не мога да ги намеря, едно, които ти ги покажа, ще паднеш, брат. И викаш, майко, вчера съм се направил яката. Нали? Да. И, Наистина, аз после вече се сетих какво се е случило, наистина. според мен, такива случаи са доста редки. Но ги има. Ами има ги и в българските дискотеки, брат, се случват такива неща, обаче просто хората не припадат и не им се случва нищо такова, просто им се кефят и продължават да пият много. Защото те не са ми сложили на мен в Турция, примерно кокаин или някакво такова пикомико, някакви такива работи, ми са ми сложили нещо, което да ма събори, братле. Разбираш, някакъв опият, такъв по-различен от наркотик. Целта им е била да те грабят. Просто крадли. Турски крадли. Да, получи им се нищо да са живи и здрави. Русото Барби заради нея се случи това. Защото аз такова забърках се с нея, взехме да танцуваме и докато танцуваме са се случили нещата. Казали са, русите са най-опасни. В смисъл, тихите води са най-дълбоки. Така е. Трябваше да дам на голям екран. Гав, колко време ти отнема за направата на една песен? От към текст. От към текст, лично, брат, отделя много повече време като цяло. Битовете. Значи другите неща по-бързо се случват другите неща, защото
Не знам, просто ми се получават другите неща, брат. Не се случва по много пъти да връщам, да не ма кеф, да такова ми от първия, втория път слушат нещата. Обаче текста, примерно си го мисля, преди нали ти казвам много по-малко време, брат, за 2 минути бяха готови текстовете. Обаче сега пиша текста примерно половин или 1 час, а пък битко знаеш колко време си търся, защото аз не си плащам на битмейкър, примерно за бито ми някакви фри от YouTube, брат, обаче много трудно се намеря такива, дето да си паснат хубаво на текста, дето си отделил време за него, брат, да не е някакъв такъв бит. Ако искаш, мога аз ти правя уникални битове с една програма. Правиш битови ли? Мога да правя по принцип. Добре бе, може да измислим нещо. Да, за трябва битове. Намерих една програма, с която мога да... На база изкуствен интелект е. Може да измислим нещо, ако искаш. Ами като цяло може да измислим нещо, да. Защото Аз такива помощи не отказвам, брат. Защото аз ги правя на база с изкуствен интелект, намерих една програма на база данни, не знам как се прави. И доколкото аз разбрах, понеже направих някакви песни, където изкуствен интелект пее с битове, които той си генерирал, както е преценил. Да. И специално създадах канал, където е за AI музика, където ще правя AI да пее български песни, някакви такива. Да, видях го. Като цяло наистина изкуственият интелект се върши добре работа, брат, и е възможно да направи много добър бит според мен. И това, което аз забелязах е, че няма авторски права. Ами да, защото то е реално. Да, но ако се случи така, че създателите си търсят права, реално погледнато то може да ги генерираш с профила си, като те ти дават всеки ден по 50 кредита безплатни. И щом те ти ги дават, какъв е смисъла да си търсят авторските права според теб? Ами, не знам, брат, то това може би е нещо от самия YouTube и то не знам дали по някакъв начин може да докажеш, че се случват така нещата. Освен ако не го пипнеш малко, де. Бита. Да, значи ако го пипнеш, дали ще се случи, ако го пипнеш, дали ще има авторски права? Според мен не, доколкото аз съм запознат. Иначе ти какво мислиш за изкуствения интелект в днешно време? Брат, първоначално беше, аз не се заинтересувах много, там чат GPT като тръгна, тия работи много не се заинтересувах, обаче сега в момента много проби. Примерно повечето маняци даже се добавят в клипови, нали, рап изпълнителите в клипови, имат и в записването. Усещам ги нещата, че изкуственият интелект навсякъде почва, братле, да навлиза и буквално те или иначе дори да не таки в това нещо, май ще е неизбежно, братле. По-страшното е да не се случи някакво робокоп край на света, робоапокалипсис. Има възможност, братле, според мен, защото много повече превъзхожда човека в много неща. Примерно, измислено от човека, обаче то се учи само. И по този начин, братле, то много може да се развика цяло и много може да превъзхожда човека и след време да реши, че примерно хората са излишни и да си е само изкуствен интелект, роботи, работи. И да назаличи. Ще остане само, да. Не знам доколко си запознат, но имаше наскоро един случай, където чат GPT или нещо този сорт изкуствен интелект манипулира хората, че са роботи за потвърждение. Да, възможно е, братле. Имаше такъв случай. Да. И аз, доколкото помня на Трилор за подкаста ми, разглеждах именно тая тема, понеже смятам в подкасти анализи да правя. Следващият ми въпрос към тебе е насочен към музиката, да се върнем, защото все пак къде се запали по музиката, нали? В днешно време социалните мрежи каква роля играят в живота ти? Като цяло доскоро, братле, много бяха заребена, много обичаме и така да си правя примерно снимчици, да си качвам, да съм активен в социалните мрежи, да си качвам траковете навсякъде, в Facebook, в Instagram, в TikTok, в... Като цяло, брат, много помагат примерно за развитието, защото стигат до много голяма аудитория, примерно в TikTok клипчето ти като гръмни, много хора го виждат и влизат да ти видят песента и като цяло, брат, помагат и тия работи. Наистина мисля, че са плюс, ако ги нямаш и то... То също да знаеш, и хейта помага. Колкото повече хейтят, толкова повече разраства канала. Да, то
по принцип, ако няма хейт, значи не се е получило, брат. Ако няма хейт, значи не вървиш в правилна посока. Пък ако всички те обичат, тогава вече е страшно. Да, в принцип да. По принцип, Трябва ти такива хора, брат. Според теб, къде най-много хейт маса се излива? В TikTok или в YouTube? В TikTok, братле. В YouTube също наистина смятам, че има много хора. Не, те са, може би по еднакъв начин, братле, но в TikTok в момента превъзхожда наистина хейта, защото повечето такива по-известни, те са с други наклонности, братле, които са, примерно, Котарачето, такива маняци, братле, дето аз съм много против тия работи. Обаче, примерно, не ги коментирам, брат. Като съм против, изобщо дори не го гледам, направо си го премахвам. Обаче, хората решават, нали, че трябва да си хейтват и да си изразят мнението и да се заяждат. Да, главно да заяждат. То не е изразяване на мнение, то е заяждане. И те като не получат обратна връзка, примерно, от човека, от който са хейтвали, още повече се ядосват. И става една каша, братле, обаче в TikTok наистина е някаква удница. Всичко е хейт. Напълно съм съгласен. Ще не подкрепиш LGBTQ-то като цяло? Не, братле. Наистина някои хора, примерно, смятам... смятам, че някои хора имат и такива... Така са се родили, братле, има изключения. Примерно, има хора наистина, които си имат проблеми и се раждат така, с женски хормони и някакви тем подобни работи, братле, и не зависи от тях това нещо. Обаче, има хора, заради които се случват тези неща, братле. Хората подражават. Примерно ти израстваш с социалните мрежи, с TikTok, там излизат всякакви такива хора и ти решаваш, защото си в една така ненапредна възраст, да започнеш да подражаваш на тия хора, след време ти харесва, защото другата така общност са кефи и ти си мисли, че това е. Трябва да си педал. Пък не, брат, ти си родил мъж и си мъж, родил си жена и трябва да си жена. Трябва да си държиш на твоето. Разбира се. Това пък особено да се чувстваш по друг начин. Аз сега като цяло не мога да кажа, че съм хомофоб, не ги подкрепям. Нямам нищо против като цяло това общество. Стига да не го налагат върху по-младите, да кажем децата, за нормално. Да, обаче, виж сега, зависи от... Аз не съм хомофоб, зависи от това до отношението, до човешките чувства, брат. Ти като си човек, примерно дори да си... аз имам много приятели такива, брат, наистина. Които си имат такива наклонности. Си примерно момчета и си харесват момчета, обаче те са точни. В смисъл, можеш да си говориш с тях, не са като останалите бокуци, просто си харесват същия пол като тяхния и това не ми е проблем мене. Обаче повечето такива просто са нагли и са гадни и това, че ти харесваш, че си момче и че харесваш момиче, за тях е странно. Разбираш? Да. Аз не съм хомофоб, братле, обаче казвам, че всичко е до човешките чувства просто, защото аз имам такива приятели, които са с такива наклонности, обаче примерно те са точни, това не ми представлява проблем. Обаче просто повечето, които са такива, са много нагли и се налагат тяхното мнение и примерно, че ти харесваш момичета, за тях е странно, пък тяхното е нормално. Поред мен, това, което аз мисля, че основният проблем, който се корени на това общество, е недовъзпитанието. Не за това, че избират да бъдат такива, просто че имат проблеми в главата. Ментални. Да, така се раждат. Казах ти, повечето са такива, така се раждат и това то не е проблем, а те не зависи от тях, брата. Така са родени и не могат да го променят просто. Но иначе да сме честни, познавам доста хора такива и са мега пичове. Но има някои просто, които не стават за нищо. Точно това се опитвам да кажа. Би ли си правил труда да биеш някакви такива? Примерно ако те подразнят. Не смятам, че това по някакъв начин ще помогне, това е по-лошо. Няма смисъл, брат, наистина. Какво мислиш за насилието на жени? Много против съм, брат. Това не знам дали някой изобщо е за тия работи. Има и такива хора, които го правят, обаче е много неправилно, братле.
това е много тъпо, примерно дори не е само към жена или към човек, който е по-слаб от теб физически или психически и ти си по някакъв начин над него, дори без, нали. Просто не трябва така по-слабите братле да ги караш да се чувстват зле, като ги биеш или дори да се държиш гадно с тях. Според мен, моето мнение, това аз не го смятам за тъпо. Аз го смятам за путкенска работа. Така да ти го кажа, брат, на Да, език. да, да. Защото ти да ходиш да биеш някой по-слаб от тебе, това говори само по себе си, че ти си човек, нали, реално погледнато, което също има проблеми, но първите му проблеми е, че е ментално слаб. Той е също слаб, както другия човек. В смисъл, защото един нормален човек няма да отиде да бие някакъв. Ти за да идиш да биеш някакъв, трябва да си също мега изпардял легена, брат, да си го кажа, за да ходиш да тормозиш някой. Защото... Единствено така при мен, примерно за да се случи, трябва нещо да не съм в трезво състояние. Иначе трезво няма на тренинга. Честно да си кажем, същите, които са агресорите, така да го нарека, агресори, дето ходят да тормозят, надявам се. Да. Са същите хора, които ако някой друг тръгне срещу тях, те същото ще се чувства по същия начин, който са се чувствали другите хора, които са тормозили. Повечето, които им се случват тези неща, са и такива, които са в интернет. Вижте, значи, ако някой има проблеми, трябва реши да реши с психолог. Да е в интернет, да реши да се появява в интернет, това не го прави го всъщност различен от човека, който също има проблеми, обаче просто няма смелост да се покаже в интернет. Брат, не знам дали си наясно, но хората, които се занимават с интернет изкуство и като цяло интернет сферата, те са луди, брат. Живеят си в своя филм и ти за да правиш това в интернет, ти трябва да си шашнат, брат. Трябва да си луд, за да се получи. И нагъл. Да. Най-вече. Определено е така. Да, следващият ми въпрос, който искам да те попитам, Банка. Чай сега. Какви очаквания имаш от феновете си? Какви очаквания имам да се ме следват до край. Да си бъдат винаги, значи фен на нещо, ще си фен до край. Да. Временно ли съм, значи не съм бил никога. Следващият ми въпрос е, как се справяш с негативните коментари в интернет, ако имаш такива? Или в Инстаграм, където иде? Да, имал съм някакви такива къси в някакви... Забарял ли те някакви? Такива песнички, обаче. Не по никакъв начин, защото хората не казват нищо съществено в такъв момент, брат. Казват някакви само тъпи работи, дето не са верни, пък ти си знаеш за себе си какво е вярно и какво не и просто не трябва да бърка такова нещо, брат. Как реши на песента си I'm Busy да заснимиш one-shot видео? Точно защото не се получаваха нещата с моя вери да направим клип и си реших да е нещо такова от къщи, братле. Махленско, да. Газето, бате. Да. Чай си. Следващия... Така. Остана два последни въпроса, мисля. Всеки минава през трудности. Тук пише всеки минава през трудности. Като ти стане тежко, как намираш сили да продължиш? Точно с музиката и с другото ми хоби, което е трениране. Точно тези са нещата, които просто ме отказват да се чувствам зле. Бил ли си, да кажем зле, в някакъв труден момент, не ти се искало да правиш песен, но въпреки това си правил песен? Да, точно когато се чувствам зле, си го правя, защото няма как да не искам. Точно това ме кара да искам да... Емоциите те кара да искат да правиш музика, брате. Дори да се чувстваш добре, правиш музика. Като се чувстваш зле, от това, което се е случило, ти повлиява по някакъв начин, си го изразяваш там и не ходиш да биеш хората или да качаш някакви негативни работи в интернет, както правят повечето. Според теб, от предишните ти песни, които си правил, до тази сега I'm Busy, последната, която беше, виждаш ли някаква градация в себе си?
Огромна, братле, с всяка една песен нова, която излиза, виждам огромна градация в себе си, брат, защото примерно първите песни, нали така, бяха с 2 минути текст, дето съм измислил някакви такива къси, рандом песнички качени. Пък вече после почваш да си казваш, няма как да станат тези нещата, трябва да отделяш малко повече време и после се кефиш повече и така. Ако те поканят на Rap Battle, би ли се пуснал? Да, това е една от мечтите ми, брата, да участвам в Rap Battle, защото смятам, че ги разбия, честно. Ами ако си срещу секта, би ли го разбил? О, не, братле. Сектата дори няма да изляза да се пусна с него, защото наистина не мисля, че съм за там, братле. Какво мислиш като цяло за сектата? Кои са ти любимите рапъри? Сектата, братле, любимите ми песни, значи една от любимите ми песни е на сектата и е Леш, но не двойката, първата. Леш само и после е Леш двойката. Значи сектата, братле, е най-лиричният човек, който съществото и направо не знам дали е рапър или е писател кафе. Обаче просто ги пръска. Другия е Джани, Вирго, МБТ също много му мотивират, братле. Обаче да, наистина сектата е един от първите и Вирго. И Биджито ти казах. Не мислиш ли, че МБТ са само за филмари? Не, по никакъв начин не мисля, защото те си го усещат. Примерно те спрят. Точно това казвам, брате, че хората не са замислят хората, другите хора през какво са минали, за да го направят това нещо и колко време са отделили, как са минали през това вайб, просто защото не разбират, братле. Те не са филмари, брат, те са минали през тия работи и то се личи ти, ако си маняк, ще знаеш, че са минали през тия работи и не пеят празни работи. Лично казано, аз съм фен на МБТ. Не казвам с лошо, смисъл, доколкото на мен са ми разправили, има някакви хора, където викат, БТ са само за филмари, но според моя гледна точка зависи до човека като цяло, неговото предпочитане на музика. Не, да, аз лично не мисля, който иска както иска да се мисли. Какво мислиш за Имера? Слушал ли си Имера? Разбира се, брат, слушал съм Имера, слушал съм Жокер Фол, слушал съм всичките тия старите олдскул рапъри, дето повечето сигурно маняци не са ги. Разбира се. Брат, почти всички, примерно, значи оттам се тръгва, братле. Оттам всеки един, който се занимава с музика и прави рап, братле, е слушал първо тези маняци. Брат, сигурно си ги слушал и... Доста съм слушал, всичките съм избрал. Кои не съм слушал? Слушал съм Стара зараза, Бисолини, Фо, Жокер Фо, 42, Имера, Криговор съм слушал, Жлъч съм слушал. Какво ли още не? Доста работи съм слушал. И честно да ти кажа... Най-топ маняците. Като цяло да. Според мен, всеки да започне с музика, се е повлиял от рап музиката през годините и най-вече 50 Cent in the Club. Знаем, доста рапъри са повлияни от това като цяло. Всички са тръгнали. Да. Като цяло рапа е нишката на музиката. В смисъл, кончето. Дори, фън факт, аз съм сигурен, че дори чалга певците са тръгнали от кончето рап. Са тръгнали от рап. Да, повечето, точно, брат, ти не виждаш, че повечето чалга изпълнители преди това бяха гърмежни рапъри. Примерно Весо, между другото, който ми е братов чет. Аз съм си писал с Весо, голям пиче, голям маняк. Брат му също, доста хора да го задам аз. Даниелката, да, и той е генг. Си пиша с тях. Но по-смешното е, че сега ролите се променят някои. Чалгари искат да са рапъри, рапъри искат да са чалгари. Какво би казал по тая тема? Да, забелязах на Софи Маринова сега. То е ясно, видяхме ги. Криско от рапа мина в чалгата, Весо и той в чалгата, кой е само с чалгата. Обаче Лоренцо на Софи Маринова сина, който правеше чалга, братле, сега пак прави дрилчета с бобката и с Димов, брат. Това не съм го чувал, това е инсейн. А ти като цяло какво мислиш за дрил културата, дрил музиката? Би ли са пускал на дрил, бе? Дрил, аз имам няколко дрил парчета, брат. Едното, от което е първото ми микснато парче, е дрил, Балкан дрил, братле. Отиди ма няколко моя клас, който се занимаваше с микси мастър, наистина
Просто се занимаваш, той е такъв IT маняк, разбираш ли, се занимаваш такива работи, ми беше направено много добре песента, даже смисъл да правя клип, Балкан Дрил, братле. Това Слушах е я. първата ми, после имам още едно дрилче, да, Ев Ами, Мадрила. били ви правил за напред дрилове? И кога да очакваме Да, със сигурност, нови брат. дрил парчета? Ами, брат, всякакви парчета, даже могат да се очакват, когато си взема микрофон и виж има всякакви, не само дрил, братле. Дрил, рап, без регетон. С какви отношения си с класа ти? С кого съм? Ами, в момента буквално в никакви вече всеки се е навсякъде, учи в някакви университети или другия не учи, просто не Като се бяхте, обажда. като Само бяхте с... в училище, в какви отношения бяхте? Ами като цяло класът беше сплотен, братле, те повечето са различен етнос мене, аз съм си чист българин, те си бяха мюсюлмани, турци. Обаче си говорят и български, просто тъй като това тук наблизо. Обаче се разбирахме, бяхме сплотен клас, ходихме си на вилички, пиехме си заедно, такова. Бил ли Да. си някога тормозен в Даско? О, не, няма как да се правя тормозен в Даскал. Примерно може, аре, като съм бил малък, първи, втори, трети клас да ме е било страх от някакви хора, обаче последствия, брат, просто наистина няма кой да ме смажи, братле, не ти говоря физически, някакъв ме изтръска много ясно. Говоря ти психически, така с думи никой не може да ми кае нищо. Значи само аз съм бил тормозен в тези години, значи. Ами, случва се, брат, понякога обаче просто не бива да го допускаш. То като съм аз по-нисък от тях, какво мога да направя, освен? Нищо. Реално. То не е до височината, брата. Не знам. Дори не е до боя или да тръгваш да се биш с тях, а то е до думите, брат. С думи трябва само да ги То като цяло аз с моят караш да се глас чуват. не мога да кажа, че съм бил сплотен. С някой се разбирах, с някой просто като тръгна да ги занимавам, махни ми се от главата. Такива отношения. Ами, има и такива, брат, ама това не са хора. Какво мислиш за насилието в училище? Тормоза. Не на насилието. Няма смисъл, това са само или глупави хора, които просто няма какво да правят и им е скучно, или такива хора, които си имат проблем в тях и те са взели пример от някъде, брат. Разбираш? И затова го правят. Не знам дали си... Ох, фак. Очите пак замрежи от съврат. Не знам дали си запознат. Наскоро имаше... Пред колко стори? Преди 3 години, ако не се лъжа, ще излъжа. Това. Имаше една случка в новините. Някакъв прибил приятелката си и обръснал косата. А именно случката с Дебора. Какво мислиш по това? О, с Дебора, да. Знам ги нещата там с Дебора, братле. Това е Защото пък... по телевизора напоследък доста такива случаи са забелязвани, не само с Дебора, но и с други момичета. И в също други случаи, където някакви маняци, да кажем на твоите години, са прибили някаква безпомощна жена там. Не знам дали си го гледал. Ами това пък вече, защото те вече са по-голяма възраст хора. Вече според мен не е до възпитанието, там вече идват проблемите с наркотиците, хазарта и такива работи. Това са такива хора, които са наркозависими и просто не са добре психически заради нещо такова. Те прилагат агресията към хората, които твърдят, че обичат. И тъй като стигнахме за наркотиците, ти употребяваш ли такива? Не, брат, като цяло, наистина. Не папаш ли тревичка? Да. Не, брат, не само цигарки. Защото доколкото помня по-назад в разговора, не ти спомена, че си павкал. Нали? Да, за цигарки говорихме, си павках с моите приятели, обаче е такива... Не, брат, само цигари, такива работи не. Като цяло, би ли се дръпнал да кажем един път или там 2-3 пъти тревичка да изпушиш? Ако ти предложат. Не знам, брат. Много относително. Най-вероятно бих пробвал в някоя част от живота си, ама за момента не мисля, че е нужно. Не знам дали твоите приятели или си чувал слухове, доколкото аз съм чувал, на мен са ми казвали, от личен опит ти казвам, че като изпушиш трева,
си почвал да мислиш някакви разни добри текстове за песни. Не знам дали си го чувал това. Ами, напълно възможно е, брат, наистина трябва да пробваме някой път. Защото има и такива, дето като изпушат се чувстват тъпи. Доколкото аз съм запознат с Верго, той си павка и мисли мега скандалните текстове. Не знам това на тревата ли се дължи или просто мозъка му е откачен. И не го казвам с лоши чувства. То просто самото действие на джонгата, братле, е такова, че стимулира да по някакъв начин, сигурно да... Еуфорията е такова и идва музата се има. Според мен просто те развесля и ти като имаш муза в себе си и то се смесват нещата. Да, най-вероятно. И така, хора, това ще бъде от епизода, първия подкаст. Казвам голямо благодаря на Рандев, че ме уважи да участва в моят опит, проект за нещо. Искам да ти благодаря. И аз благодаря. Ванка, че участваш, че ме съпортна и може да очакваш за напред, може би, много яки неща. Живот и здраве, ако се получи, дай Боже. Надявам се разговорът да ви е бил интересен, да сте научили нещо ново от Ванката. Ти какво можеш да кажеш, Ванка, за край на епизод? Какъв съвет би дал на хората, послание, какво би оставил? Съвет бих дал на хората да бъдат хора, защото в момента хора много трудно се намерят. Това е. И аз това искам да кажа, че на първо място това, което е важно, е да си човек. Другото просто го махни. Важно е да си човек, да имаш сърце. Не е важно какъв живот си имал и как изглеждаш. Важно е как се държиш и дали си възпитан и цивилизован. Ако все още не сте чули музиката на Рандев, долу ще има линк в описанието за неговите социални мрежи. Може да дадете лайк, да се абонирате за канала ми и за неговият канал и ще се видим скоро. Бай! Готово. Топ!